Представи си живот само на 30 минути от София, но в свят, заобиколен от природа, планини и гледки към язовир Искър. Това е Около Лейк Парк, нов модерен комплекс, съчетаващ природа, голф и петзвезден начин на живот. В момента тук се изграждат нови апартаменти, разположени до 5-звездния Пулман резорт. Собствениците имат достъп до всички удобства на хотела и възможност за участие в професионална рентал програма, управлявана от Пулман. Така, имотът може да носи доходност, когато не го използвате. Петзвездният Пулман резорт предлага ресторанти, барове и спа и пространство за почивка през цялата година. А голф игрището и природата наоколо превръщат ежедневието тук в истинско преживяване. Около Лейк Парк – място, където природата и модерният начин на живот се срещат. Място, където се създава нова общност и нов начин да бъдеш близо до всичко важно. Свържете се с нас, за да научите повече за апартаментите и възможностите в Около.